Здравейте, Майнкрафт маняци! И с този залез искам да видите нашите няколко дневни мъки, които доведаха до някои съществени промени в нашето градче. Ето, луната изгрява на хоризонта. Какво се случи? Както виждате, построил съм си вече втора сграда. Другата е почти махната, съборена, т.е. вградена. Останаха сандъците и някои други нещица. В момента започвам да строя подземия отдолу. Какво се случи? Хопа, чакай секунда. Ами, както се опитвах да си лея тук някои нещица, примерно, за да доизградя тази сграда, си леях тук стъкла, които ще ви покажа тук новата ми полумодернизация. Примерно по 8 стъкла едновременно стават. И изведнъж от тук се появиха някакви босовски мобови и аз си викам, те нищо няма да ми направят. И си лия най-спокойно стъкла. И по едно време, както бяха дървени оградите, нашите запалиха оградите, изгориха ги, додаха два боса с още два моба, набиха ма и ми потрошиха пак оръжията. Това ме принуди да взема крути мерки и всичко почти да го направя с каменни огради, защото не се издържа с тия гадове. Тук е недовършено, но тук ще бъде последствие. Там още нищо не съм засял. Та се наложи няколко дена пак да мина на копане, защото трябваше да си апгрейдвам отново новият третия или четвъртия поред комплект инструменти. В общи линии беше това. Предполагам, пътите видяхте тук какви са модерни вече. Тук имаше една полянка, която я вкарах насам. Виждате тук вече чаркола доста добре. Се получават нещата. В общи линии руди страшно много. Видяхте в предната серия как руди намерих там едно подземно с руди. И така, сега започваме някакъв си елементарен индустриален менеджмент. Викам да направим няколко машинари, за да започнем тия руди да ги обработваме. По-малко, по-малко. Първото, което трябва да се направи, може би тук ще ги правя или не знам къде, тук, защото има инструменти. Този съндък не го знам дали ще е тук, но що да не е там. Добре. Това е, я да напишем метал. А, какво стана, е? Телепортирахме се нещо. Ясно. Ясно. Добре. Направим малко камъни. Обикновени. Хоп. Тя ще направя тук малко печки. Хоп, готово. Другите камъни нека седат тук. Тя столовите закусаме сега, както и да. Добре. Та ще правим металургия.
А, е, това почваме. Металургик инфюзър някакъв. От какво се прави? Осми имаме. Редстоун, малко стъкло, малко желязо и сме готови. Взимаме осмия. Осми ще ни трябва доста. Айран имаме, не е проблем айрана. Изляте. Така, да видим сега той ще не даде ли. И, значи, защо този крафтинг не ще... Няма значение, айди. Айде, няма значение. Добре. Две печки, два редстона. Два редстона, две печки. Така. Това е металургичния инфузер. Което ще ни дава някои работи, но другото, което ни трябва, са генераторите. За към... Така. Следващия елемент, който е много важен и който ни трябва, това е генератора. Head Generator. Добре. Е това. Добре, имаме го. Какво ни трябва за него? Два мед, две дъски и три желязо. Добре. Желязо имаме, мед имаме, осми имаме, всичко имаме май. Почваме го. Ето един генератор. А, кое ни свърши? Осмия ли? Не, осми. Печките сигурно. Так. Нямаме печки ли? Ще взем още печки. Сега. Защо няма печки? Отдивя, как стана автоматично, сега не мога да докарам. Дъски. И дъски е ми. Я да имам така, от тук закараме всичко. Да имам и осми, и това, и това. Дали не стане автоматично като отдивя? И как стана отдивя? Иди че... Пу, няма значение. Мъча, тествам, не става. Добре. Три железа. Две дъски. Ебде, две дъски. Е, оди, как стана? Само един път стана. Така. Мед и... Кой ривета е, бе? Какви бивета тук, ужас. Така. Още два. Три генератора. Имаме. Взехме. Да направим. Друго, какво може да ни потрябва сега? Някакви кабели не трябваха, обаче... Как се казваха ти? Нещо... Basic... Какъв кабел беше? А, нася. Дали имаме такива кабели, кабели, кабели. Добре, да за кабела ще се сетим. Майнинская Basic се казва Universal. Ето точно това е. Само че ми трябва стил. Аха, добре бе. Ясно ми е сега как какво става и защо става така. Така. Наяваме се хубаво.
взимаме достатъчно провизии. Тие панички не ми трябват сега стомана. Ще желязото. Не тук. Взимаме кофа с вода. Ние с вода трябват ми кофе с други работи. Кофе слава. Имаме да ги слагаме някъде тия нищица. Нямам най-важно. Камъни, примерно. Сега къде ще ги сложим? Смятам да ги сложа тук отдолу. Те как се слагат? Тук сложа единия, тук другия и тук третия, може би, примерно. Генератори. Добре. Добре, добре. На първо време ще сложа само един тук металогичен инфузер, защото трябва му енергия. Как се получава енергията? Сега тук за сега така ще направя, за да не стане бела. Не мога ли да слузем аз от хубавите стъкла? Защо да не взема от хубавите стъкла? Дали имам тук? Не. Къде имам? Тук, тук. А, само две. Стига, бе. Взема кофа стъкла. Зелива работа с тия врати обаче, бляха за ли? Аааа, така. Светия. Нищица тук ще ги щупим. Слагам хубавите стъкалца. Прозрачните. Ето тук сега хоп. Добре. Не се чупи, няма проблеми. Няма проблеми просто. Технологията. Сега мога ли да запробвам аз тук да го сложа се и така на първо време и да запробвам да го залея. Добре. Обаче трябваше и отдолу да успея да го залея. А, този двигател по принцип вече мисля, че е залят от всякъде. Искам да го проверя. Да. От сам, от сам, от дясно, от трите страни, отдолу и отгоре. Да. Това е идеално, е. Идеално е така да се каже. Оп. Всяко мога залием и асалтос, който ни трябва. Добре, за всеки случай да сложим тук едно стъкълце. Да не се упарим. И тук така. Много добре се получава. Тук ще сложа още едно, това ще го щупа тук. Нямам, тук имам ли? Ето и тук го щупвам. И сме напълно готови. А, тук нямаме лава. Но то за сега не ми трябва, понеже не работи, нямам кабели да ги вържа.
Сега да видим дали са на... Ето. Енергията се покачва. Вече имаме енергия. Този. Ето, заработва малко с енергията. Мога да му помогна с въглища. Но защо като без нищо, а без абсолютно нищо, тези генератори трупат бавно, но славно енергия. Аз, примерно, докато ти да взема още малко едно парче лава, кофа, и тези генератори ще започнат да произвеждат бавничко, но славничко. Чакай да го махна, че почва парен кофе. Тия кофе понякога удрят пари. Аз го викам удрят, ама то си е парене. Чакай бе, ми отдолу, защо не го про... Щупих той, бе. Добре, ами къде ми са стъклата, бе? Добре. Защото... Уху, колко енергия качих ми. 6 килоджаула. Браво, браво. От само от един, а другите после ще ги вържа с кабели. Няма проблеми за това. Всичко ще се стане. Помети масло, аз ти мога да го махна. По принцип това не пречи. Няма тук да падне. Това мога, това мога. По принцип. Този металургичен инфузер е първата технологична машинка, която се прави в индустриалните съвременни игри Майнкрафтови. И с нейна помощ вече започваме да развиваме, така да се каже, играта. Първото нещо, което трябва да направим е тази стомана, за да направим кабели, за да ги вържем. Кабелите искат рафиниран, не стил, но айде, добре. Може да го получим по няколко начина. Масерейтъра не. Крашер можем да дадем. Стил чейсинг, добре. Страшни машинки. Добре. Няма с това. Трябва с въглища и желязо. Добре, сега ще ми трябват въглища. Хвърлям тия кофи тук. Те не ми трябват. Това също. Тя вземем въглища. Въглища ще ни трябват доста. Ще вземем малко. Аз трябва съндъци с вясни да направя вече. Ама по-нататък. Сега. Слагаме тук въглища. Стапя се въглищата. Карбон правим. Той е карбон. Слагам тук този айрон ингът и започваме по-малко, по-малко. Е, енергията ще свърши бързо, но няма значение. Принцип. Енергичен айрон, добре. Енергията свърши. Стана две парчета. Ще направим. Колко ми трябва за кабелите? Две парчета ми трябват 8 кабелчета. Добре, значи ми трябват две. Аз едното може би ще го имам, второто всеки момент. За да мога да ги пусна трите в действие, да стане по-бързо. Да стане второто. Ще го махнем, тук съм напълно с карбон вече. Така, това го сваляме. Да се събере малко енергия. И карбона с тези работи. Втори път е речен айрона. Ще ни даде стил дъст.
прахоляк от стомана, който би трябвало да можем да го печем в някакви обикновени печки. Според науката. Докато се случи това нещо, поиска енергия, която нямаме още. Редстоун има в мене. Може да направя малко съндъчета тук отдоле. Все пак да имаме. А, той има тук съндъци. Едно такова ще вземем. Друго за какво са качи отгоре. Не мога да се сетя. Не. Пак се върнем. Какъв е проблема? Се питам задачата. Добре, никакъв. Сега слагаме тук малко съндъци. Така, тук слагаме тази екстра. Малко материали тук да нахвърляме. Добре, стъкло, камъни. Кофе ще трябва да ги върна оттатък. Освен това, трябват ни някакви енергетически кубове имаш в този мод механизъм. Танкове, танкове, танкове. Имаше ни... А, ето го. Basic енергиен куб. Аха. Елементарно се прави, стил кейсин и енергийни табли. Добре. Злато. Добре, какъв е проблема? Никакъв. Айде без даймонд, молите се. Без даймонди, че ми е болна тема. Ами е чудно, аз дали тук в тая машина и злато не мога ли да го получавам по някакъв начин? Гринстоун. Да. Само че тая машинка вече може да я направим. По принцип не ни пречи. Където единия прах е станал, събрал се и другия сега ще се събере. И направихме две машинки. Генератори страхотно изглеждат. Направо им се радвам. Три броя. И сега ще сложим и тук кабели с един енергиен куб. Енерджи. Тъпоти. Да, ма не. Бейсик енерджи. Добре. Отивам да взимам още... А, и трябва да топя и такова... Ох, и стило още добре. Добре. Карбона някак май да го източим, имаме. И да знаем, да можем, ще видим. Сега. А, сетих се. Сетих се за какво трябваше да отида горе. Правим печки. Малко. Една-две за сега.
това нещо ще се опече ли тук? Стил да стане ще тук. А какво се пече? А какво се печеш, бе? Асератори не ни трябват, крашери не ни трябват. Обратно е. Приятелю. Молтен стил. Хубаво е, не проблем. Отиваме да го пробваме да видим дали ще стане в... Но е нашата голема лиярна. Притапени. Poor iron, more iron, iron more tree. Тук леки модификации направих. Сложих малко лавичка директно в това, да може да го държи пълно винаги, иначе бързо свършваше. Още iron не знам, ама gold къде има. Още Pure Iron. И тук е истински Iron. Така. Molten Steel. Едем. Оп. Оп. Дали ще дадеш точно две? Добре. Ха! Имаме две. Стил ингътчета, добре, я да видим, хоп, хоп. Идем я редстона, добре. Така, 8 basic универсални кабела имам. Това е много добре. Търся се едно друго нещо аз. А, между другото, тези нападения, така са ядосах, че отидах да ги бия и напълних цял съндък с такива набити мобове, дето ми взеха два пъти оръжията. Тук бронзовия ми меч, някой питаше в някои серии защо съм нямал. И така лошо си ги набих, че пуснаха сума тия работи тия нападци. Даже в момента и аз съм с така даймонд каска. Въобще всичко това нещо от набити гадове. Деца пуснали. Фига. Друго ко ми трябва. Трябва ми флуид кондуит. Тук ли имах ли някъде? Да пробваме едно друго нещо. Май нямам. Пръснал съм само в 300 и много места. Скоро ще трябва и това да подреждаме. Но няма значение. Тук някъде беше. Къде си, бе? Флуид кондуита. Добре, вземем 4. Сега от тук можем ли да направим малко? Малко е така. Хоп! Едни бебите се чуват как реват. Направо ма дразна. Не издържам. Сега да видим. Това нещо тук мога ли да го източа по някакъв начин? Това е флуид кондуит. Тук това е карбон. Или не мога.
ще се купим. Малко карбон ще се купим, голяма работа. Това нещо е готово почти. Машинки ела тук. Сега слагаме кабелите. Чат, чат, чат. Тук кабела. За сега ще сложим само машината тук. Защото не мога да направя уха колко бързо. Защото от трите започна да се вдига вече. Така. Следващият ни етап беше да направим този енергиен желязо. Имаме редстоун, имаме, т.е. steel chasing. Трябва ни 4 и 1.8. Иначе ни трябва ще слагаме по-малко тия въглища, защото няма как. На този етап поне Side Configuration. Eject Magic, да. Къде да се изхвърля? Добре. Има възможност за регулировка, но в по-нататък ще ги регулираме нещата. Може би зад кадър няма смисъл да прави експеримент, така да си играем в кадъра. Ще видим. За така. Мисля с това. И енергия много имаме. Тази серия да я приключим. А този енергиен куб и другите неща вече от тези модови, които са много машинки, ще ги видим вече в следващия ни епизод. До нови срещи в индустриалната ни Minecraft революция.